Тя е болна от любов, той от фанатизъм. Обичам ли цялата си душа? Това е, което ни изгаря иначе. Взаимната им страст е обречена в свят на война, болести и революция. Светът на Димитър Димов в красивата му фаталност. Плаче китарата, плаче и камерата на Вълко Радев. Какво сте вие, какво сме всички? Пред вечната и несъкрушима вяра! Ще чакам страшния съд.